Бабо, какво правиш? Чакай, нали няма да изхвърлиш консервата в общия покук? Тя е метална и ако я изхвърлим в цветните кофи, ще я рециклират. Моля ти се, всичко отива на едно място. Не е вярно. Вчера с моя приятел Реципуклето проследихме един камион и видяхме какво се случва с разделно събраните боклуци. И какво става? Пак ги карат на същото място. Хей, чух, че говорите за мен и за нашето приключение от вчера. Нека ви разкажа как става самото рециклиране. След като си тръгна, аз помолих хората от фабриката да ме вземат със себе си, за да видя какво се случва с металните боклуци, след като ги разделят от другите. И така се озовах в един камион, с който отидохме до друг завод. Там почистиха и рендосаха всичко на малки парченца, а после ги претопиха в една специална пещ, която беше доста топла. Оттам направиха едни големи тънки пластове фолио. Обясниха ми, че по този начин метала не губи нито от обема, нито от характеристиките си, колкото и пъти да бъде рециклиран. Проследих едното фолио и видях, че го направиха на тенджера. Другото пък отиде в завод за самолетни части, а третото пък го направиха на стик за голф. Стик за голф ли? По-добре е тенджера да бяха направили. По-полезно щеше да е. Да, интересното за металите е, че за разлика от пластмасата, те могат да се преработват отново и отново, без да губят качествата си и така постоянно да заживяват нов живот. Ако не влязат в контейнера за разделно събиране обаче и се окажат сред природата или на сметище, ще останат там няколко стотин години преди да се разградят. Добре, металните неща ще ги хвърлям разделно. За стъклото знам, че също е важно. Ама и пластмасовите ли трябва? Тях пък защо? Бабо, ами то е същото. Първо е важно да ги измием, за да не цапат останалите боклуци, после ги взима камиона и пак отиват на сепариращата инсталация. Сепарираща какво? Това е специална лента, на която се разделя боклука по видове пластмаса и по цвят. Нали помните колко много видове пластмаса има, затова се разделят по вид и по състав. После се рендосват, разтопяват се, правят се на ленти, охлаждат се и се използват за направата на нови продукти от пластмаса. Проблемът е, че при рециклирането пластмасата губи от свойствата си и така, например, от пластмасова бутилка не може да произведем нова, но пък може да използваме материала за производството на тениска или маратонки, например. Искаш да кажеш, че тениската, която нося някога е била бутилка за вода и че всичко някак си може да се върти в кръг и да се използва отново и отново? Да, напълно е възможно. Супер! Звучи яко. Даже измислих песен. Пластмасата събирай, после вкъщи рециклирай. Ха-ха, май мисията ми тук е изпълнена.